Поздрав специјално одасен за Елмир, Алекс и Танџај, само тешки момчета! Каја ги ли керава момчетата на ниво, о Елмир излиза на арената, тежък и с удоволствие. Кај с чисто сърце и голям респект, най-добрите в играта няма как без тях. Будбар и Ленге и си Кај, о Елмир. Традинело от душа, ела тук с нас, квартален закон. Тук важат само силните. Кај, буд жалален, нашите хора знаят реда. Акала и си Будбар и Анди, България влиза в ритъм. Истински мъжкари на ниво, Кај и Силен, тежки лафове и тежък стил. Будбаро, Думо, Леске, Верните хора до край. Нашите Марелен, тук сме номер едно. Лескоро сила, о Елмир Кај. Традинела от сърце, Андо тарикатски свят. Яша, Елмир Тумен. Нашите перавена, тут хебрален са, за група е праленге. Кај, Бут Марена, Анди, България. Яша Асен права, пути си тут. Будбаро и Локе прален са Кај. На закона шефове. истинен Думо, Думе сте оправа. Тумен Геги Лабава. Тежките момчета, Няма лабаво. за онази крачка напред към върха. Елмир си Каф, истински тарикат, с момчетата наред. Всички тук сме на линия, никой не мърда, законът сме ние. Теретен лед Бут, жалабут. Накажи не са лен. Хекаваса, Яша е праленге, е паре, Думо Кенге. Кај Бут и си. Зора Лена на и шанси срещу Ленде. Яша за фамилия. Алекс и Танџај.